Здравейте, представям ви кухня Контраст. Тя е изработена от гланцово бяло ПДЧ и ПДЧ имитация на банос. В кухнята са използвани различни механизми, като телени кошници, механизъм за бутилки, както и кош за разделно събиране на боклук. Най-интересният механизъм е този, използван за ъгловия шкаф, който се състои от две кошници, които се изтеглят последователно. Това, което е характерно за кухнята е отварянето и без дръжки, като за долните шкафове това се случва с кант дръжки, а за горните профилирането на кантовете, което е удобно за захващане. За стъклените вратички е използван алуминиев профил, който позволява захващането без дръжки. Елегантният гланцов плът създава усещането за финес и блясък на кухнята.